Go359 е платформа за електронна търговия, с която може да си направите безплатен електронен магазин бързо и лесно. Безплатният план има съответните ограничения. Ви трябват повече ресурси, повече дисково пространство, повече продукти, може да преминете към следващ план. С повече информация може да разгледате страница с цените. Първата стъпка е да се регистрираме, даваме профил. Следващата стъпка е да си дадем магазин. Ввеждаме заглавието на магазина, системата ни предлага име на сайт, може да го промените, може да дадете цифри, тиренца, но трябва да е на латиница. Искаме създаване. Трябва да изчакваме известно време, докато системата направи нужните настройки и инсталира необходимия софтуер. Готово. Може да прегледаме как изглежда магазина. Ввели сме системата автоматично е генерирала един тестов продукт, който може да видите, който е пуснат даже в разпродажба и който може да бъде купен. Това в количката можете да натиснете редактирания продукт или да отидете в административна част на самия магазин и от тук виждате вече вашите продукти и може да добавите нови, може да промените външния вид. За момента има ограничен брой дизайни, но последва ще добавим нови неща. Ако имате нужда от помощ или нещо не е ясно, проверете секцията тук. Помощ и ако няма отговор на въпроси, които имате или пак имате интересни идеи, които желаете да споделите, пишете ни на help@go359.com. Хубав ден!